Здравейте, аз съм доктор Тодоров от дентална клиника Ендодент на доктор Сирачева и днес ще говорим за лечението на кариес и как то протича в нашата клиника. Ние лекуваме кариес и неговите усложнения, пулпит, периодонтит, киста и гранулом с биологични методи. При повърхностния и средния кариес не се изисква поставяне на медикамент в зъба и след като той бъде почистен, директно ви се поставя фотополимерната пломба. Продължителността на манипулацията е от 40 до 60 минути. При дълбокия кариес се изисква обстойно изследване и рентгенова снимка. Така зъболекарят може да се запознае с детайлите на проблема и да направи план на лечение. Най-важното е пациентите да не ги боли, затова използваме най-съвременните методи за обезболяване – Cytojet. Използваме кофердам, използваме увеличение, дали микроскоп или увеличителни лупи. Също така използваме и диоден лазер, когато работим дълбок кариес. След като се почисти зъба, с влакното на лазера минаваме по дъното на кухината, заедно с стените, така запечатваме денцина и предотвратяваме появата на вторичен кариес, след като поставим обтурацията. Този метод гарантира дълготрайно на резултата. Когато имаме дълбок кариес, който е близо до зъбната пулпа и стената от към пулпата прозира, имаме съмнение за микрокомуникация, за оголване на нерва. Тогава използваме друг метод за диагностика, така наречената електроодонтодиагностика. С този метод може да видим виталността на зъба и да разберем в каква степен е възпалението на пулпата. След като направим изследването и дадем точна диагноза, в зъба ви се поставя калциев препарат или биокерамика. Запечатва се херметично и на следващото посещение след 14 дена ви се поставя фотополимерна пломба.